Старт рекординг! Добър ден, уважаеми зрители! Дойде време на мейн ивента на Борис Първанов за втората част на сезон 2025. 24 часа и маратон! Това е най-добрия ивент в страната. Не се шегувам. Много е различен. Даже и в различностите си е различен. Тук всека година се чуда на какво да се запиша. Всяка една дисциплина е различна. Ивента в ивента. Имаш щафети четворка. Имаш щафети двойка. Имаш участие с детето. Имаш соло. А самото соло може да бъде разделено на две. Агония и борба за обиколки и класиране. Или въртиш една обиколка, пиеш 2 бири. Или въртиш 2 обиколки, пиеш 5 бири. Математиката тук е малко така променлива. Всеки една от дисциплините си има свой чар. На всичко отгоре, цялото това нещо е окомплектовано в, грубо казано, базов лагер. Всички там надъхани са на едно место. Мога да се видиш с приятели. Мога да ходиш да припцуваш враго. Или да му сипиш ракиев на цепина. Също така, от моя гледна точка е много яко за снимане. Нека път ми идва е така просто като в качеството си на някакъв вид репортер. Само да дойда и да се базикам с участниците. Да ги драсна. И да ги снимам. Може да се правят много хубави нощни кадри. Много интересни. Да се лети с дрона, да се снима. Много неща може да се правят. Не стига време. 24 часа са малко за всичко, бате. Трябва да се клонирам на 16. Но, понеже Първанов по душа си мазохист, гаден, мръсен мазохист, избрах соло, бате, да ми е гадно. Иначе много ми се ще да доведа дъщерята, ама и това ще стане някой ден. С или без майка си. Сега без майка си няма да стане. Сега не мога да оставим на група мръсни пияници да ми гледа детето, нали? Не е християнско. Ако беше на щафета, може би ще да я взема. Обаче, мене ме прецакаха с щафетата миналата година. Служиха я, тогава беше тройка. Аз си викам, че бичиме еляк. Бичихме дедовия. Излизаха ми очите от торбитите отново. Аз се надях, че няма имаме конкуренция. Лови върчани 12 часа ни го слагаха, подпираха, бутаха отзад. Усещаше се. И аз като най-дебелата котва в отбора, трябваше да натискам. А като натискаш, кеф нема. Бате, има само агония. Сега тази година има четворка. Направиха една брутална четворка. Дудовски, Томата, Пенджуров и Алек Бонев. И така като гледам на хартия, конкуренция много не видях. Вместо на цепин ракия да им сипеш, паче бият. Така, дай да минем към участниците в този чуден мухабет. Така и така заговорихме за четворките. Четворки. Чичаци и юнаци. Мами Златен, чичак ли си? Или си юнак? Чичак. Всъщност да, то чичаците са Дулски и Пенджуров, останалите са келеши невръсни. На тех ще им е лесно и ще им е забавно. Гадове мръсна. Как всеки път? Защо не на мене, бе? Защо, бе? За останалите останаха 2 места на подиума. Заповядайте. Ще трябва да се раздавате. И тук има алкохолици, анонимни. Исках да кажа, вие там в Стара Загора пиете ли? Или само карате кола? Сема Хил, как сте, момчета? Карате ли? Его тук Гавер Рубац. Пенчев, пак ли че носиш отбора на ръце? Ама не става само с един човек, моето момче. Трябва да ги назобиш останалите. Барон Мюнхаузен легендите. Тия половината са педали, бебате. Четворките, толкова. Детските има 2 категории. Под 18 и под 14. И сега забележете, под 14, 14 деца. Найс. Супер кул. Много яко. Марти ще спечели. Нали така, бе, Марти? Колко ще направиш, Марти? Миналата година Марти направи 12 обиколки. Не знам точно миналата година колко години беше Марти? 11, 12, 10. Се тая. 12 обиколки. Нали, като кажеш така 12 обиколки, нищо особено. Обаче като го обърнеш в километраж, с 125 км, 3,5 денивалация. Ало,
Е така, да гледате как се раждат изроди, как се отглеждат изроди. Марти, тази година, какво? За 13 ли си дошъл? Мале, ако ти даха да караш и по тъмно. Жените, имаме и жени, и така, качествени жени. Викито, Вики, деца нямаш ли за гледане, бе? Грабчев, какво става тук, бе? Кой ви гледа децата, бе? Ей! Не стига, че се гнявиш по цял ден, а сега, че се мъчиш и 24 часа. Ама аз подозирам, че Викито няма кара през цялото време. Мария Маринова, Велораптор. И Елена, Добраница. Значи, девачки, рекорда за жени, след малко си говорим за всичките рекорди, но рекорда за жени е 17 обиколки. 3 пъти са въртени 17 обиколки, 2 пъти от Ивета Алексиева, 2017 примерно, нещо такова. И миналата година Сани Гайдарска. Значи на Мътеница обиколки има не знам колко време. 10, 11, 12 години. Тук са толкова такива статистически умения нямам. Всяка година има по някакво изменение на трасето. Условно като денивелация е сходно. Но все си мисля, че с годините трасето става малко по-начупено. И за мен е малко по-бавно, по-технично е. Много по-готино е, много по-яко е. Но чисто статистически от гледна точка скорост за мен е по-бавно. Така трябва да е генералната логика. В метеорологичните условия тия неща няма как толкова да ги оценя, но със сигурност нали, се сеща, че има голема разлика между това дали е валело, дали не е валело, дали е сухо на варут. Тия неща много играят. Хубавото е, че горе-долу септември месец като цяло е стабилен и аз поне откакто играя на Мътеница от 2018, може би, много малко ни е валял дъжд. Миналата година имаше по-много време. Вале. Преди това не си спомням да ме е валяло. Както и да е, отклоних се. Идеята, че трасето става може би малко по-технично и по-трудно последните години, но и нивото на участниците се вдига като количество и като качество, според мен, в огромната си част от статистиката. Затова на Сани 17-те обиколки от миналата година за мен са по-стойностния показател от гледна точка рекорд. И тук мога да се влезе в още по-детайли тия 17 обиколки, кога са затворени, в колко часа. А начало толкова не съм ги гледал. Нали? Правих си някаква статистика за да се поговорим малко за рекордите, но само до момента на брой обиколки. Точно за какво време са, не съм влизал в тия числа. За щафетите, да вкарам малко тук една идея гъдел на нашите Дулски, Томата, Пенджуров и Алек. Ако ви е скучно, баце, и не ви си пие ракия, значи рекорда за щафетите е 43 обиколки. 43 обиколки. Велоносците от 2017. Не знам точно в какъв състав са били. Също би трябвало да е там. Боби Йорданов. Не знам. Но 43. Да си знаете. Като минимум, гледайте да направите повече, отколкото направихме ние 3 миналата година. Нали? Така миналата година направихме 39. Да, 39 обиколки. За момента остава в историята рекорда за най-голям брой обиколки за 3 човека. 39. По-малко от една трета са мой принос. Така, двойките. Тук за мен това ще е най-силната дисциплина от всичките. Има 5-6 сериозни отбора. 3 от които така доста впечатляват. Тук са глухонемите момчета от Велосайнърс, Радо и Василен. Тази година са в много зла форма. И може би с Христина заедно ще ходят на Олимпийски игри за глухонеми на топ международно ниво. Така чух. Правих коме мине, даже Василен го прави 2 пъти. Втория път с Радо го правиха за някакво безумно време беше. Та са в много добро състояние. Сините камъни има 2 отбора. Александър и Митото, те са играли предишни години. Мито се беше размазал като ваденка. Трябва да се знаят вече. Петър Дачев и Димитър Дикелов. Значи, тия лимонки
те тия, че спечелят. Ако издържат, ако не прегорят, защото пък тук мога да се прегори много, чисто качества на тема катерене и така нататък, тук има много потенциал. Обаче другите пък имат много опит. И в контекста на 24-часови маратони имат много опит. Пред мен тия три отбора ще бъдат много близко и ще има някакви размествания по време на 24 часа. Ще има драма, разбирай. Драма. Затова залагам, все пак ще заложа на Дикелов и Дачев да са първи, като нека вид изненада. Втори ще заложа Василен и Радо. И трети Жеков и Димитров. Тук ще бъде много интересно. Сега, рекорда на двойките е от миналата година машинистите Васил Василев и Борислав Йорданов. 35 обиколки. 35 обиколки. Двама човека. 2022 Чичо Митко и Цецо Иванов имат 34 обиколки, но са спали 3 часа и половина. 1, 2, 3. Това са още 4-5 обиколки. Майко мила, мръсни заради такива. Ама, да не сте спали, бате. Как се казва, историята помни само първите. Соло мъже, 40 плюс 24 човека. И тук съм аз. Тая година, като имена, правим впечатление Камен Тончев, ама той не е в форма. Нали така е, Камен? Аз съм в форма, само че не ми се гърчи. Тук е важно условие. Не ми се гърчи. Лошото за тия деца се конкурират с мене, че аз съм такъв, че в един момент ще почна да стискам каишката и неща ще се гърча. Обаче съм решил да ми е приятно. Не знам как се кара 24 часа приятно, но поне ще си смаля агонията минимално. Сметам да карам лабаво, за кеф, колкото се може по-дълго. В един момент, предполагам, че класирането ще ме натисне, ще се появи тази мазохистична нишка в мене, дето ще ми каже Първанов, какъв кеф бе, дошъл си тук за подиум, бе. Почвай да са гърчиш и ще са гърча. Баси как боли, само като го говоря. Така, да, правим сметка да не се гърча. Си взема палатката, си взема душека, даже мисля и да спа. Как се развие матча, обаче, ще видим. 24 часа маратон, понеже е така по-специфично извратена гадорийка. Тук не е толкова важно колко си бърз, колко си издържлив. Така че като нищо някои от другите имена, дето не ми говорят така нещо като надъхани аматьори, силни надъхани аматьори, мога да изскочи някой. Виж, всека година някой изненадва с някакви брутални агонистични постижения. И солото, мъже под 39 години, основната тематика, ще падне ли рекорда на Матов. Значи преди, когато си говориха за 28 обиколки, аз не вервах, че някой мога да направи 29, те направиха 30. А сега ще ми се барат рекорда от 30. Абе, как става този номер, бе, брачето ми? Само с дишане на лепило и с ракия не става. Но, Грабчев е дошъл за рекорд. Както видяхте, в много добра форма е тази година. Има качествата, как вика Дулския, си изключи мозъка и да бичи като хамстър 24 часа. Матов като направи рекорда, го направи в конкуренция на Грабчев. Предварително си бе говорил с двамата и двамата мрънкиха чин от конкуренция, предпочитаха сами. Само че аз съм убеден, че когато си сам, рекорд нема. В случая Грабчев няма да е сам. Тошето Ангелов се е записал. И тошето, че размъти водата много. Значи тошето е по-добър колестач от Грабчев на нормални средни дистанции. На дълги Грабчев вече е доказан психопат. Нали? И 24 часа е печелил Еверестинг е правил. Двоен Еверестинг е правил. Сам. Колко трябва да ти е пригорел мозъка, бата? А после ми говорят, че аз съм бил ненормалния. Колко от народ има в тази държава. Да. Точно.
със сигурност ще настъпи в началото. И схемите, че се объркат, ще издържи ли точното. Грабчев ще се подаде ли на напрежението или ще си бичи собствения план, ще се гонкат ли, какво ще стане. Матч е много, много, много дълъг. Дани Дуникян преди 2 години направи 27 ли направи Дани. Много, много сериозно постижение. За трето место. Сега трябва да повтори сериозното постижение, за да фане трето место. И тук мога да има други изненади, но ще видим така на тема рекордите. Ето ви. Поиграх си да извада най-добрите обиколки на Матеница. Матов от преди 2 години 30. С Грабчев тогава 28. Миналата година Роската Байчев и Фатих направиха по 28 в безумната брутална гонка. И 2018 Бот Додек има записани 28 обиколки. Нямам представа точно какво се е различало от трасето тогава, но сега за 40 плюс рекордьор, че го обява Чичо Боян. Значи Чичо Боян аз борих поне 3 пъти е печелил. 2015, 2017, 2020. И 3 пъти е бил над 40 години. Той си е дъртакта дрънка. 27 обиколки трябва да е рекорда 40 плюс. Времето се очаква да е брутално добре. Няма да вали. Прохладно. Максимална температура 26 градуса. Вечерта даже ще стане хладничко. Но камъка, той пак ще напече в един момент, но няма да е някакви такива драстични стойности като предишни години. Аз постижението не ми е приоритетно. Основно искам да не ми е гадно. Не знам как ще стане, но ще се пробвам да не ми е гадно. За съжаление имам някакви проблеми с храненето тук тази година и постоянно нещо корема. Нещо не ми понася, фруктозата ли е, глюкозата ли е, какво ли е, но това ще е от ключово значение да мога да така да ям, че хем да има някакви сили, хем да не ми страда корема. От това най-много се опасявам. Защото като ти се сгърчи корема и матча свършва. Общо взето. Така. Купоня започва. Некои са още от петък там. Онлайн резултати ще има на live.kriva.org. Ето тук на първия линк. Ето в такъв формат ще върви класирането по различните категории. Който не е на палатка, да следи там. Аре, довиждане!